Здравейте! Днес ще ви покажем едно интересно сравнение, на което се натъкнахме. Това пред нас са задни възглавници от Audi A6 Allroad, C6 поколение, които на пръв поглед изглеждат абсолютно идентично. Дясната е оригинална възглавница, произведена от виброакустик, компания, която произвежда повечето въздушни възглавници за първоначално обграждане. Лявата е китайска реплика, китайско копие на доста примамлива цена, която е закупена, карана е изключително малко време, след което е гръмнала, извадила е пръстена и ни беше изпратена за ремонт. Както казах, външно по никакъв начин не може да се различат, защото изглеждат топ. Всичко как си трябва. Сега обаче ще отвориме, за да ви покажем какво се крие разликата между двете и защо ремонт на оригинална такава си струва повече, отколкото чисто нова китайска, въпреки че цените са почти идентични. Ето как изглежда отворена оригинална възглавница. Нали? Тази пластмасова част, през която се надува възглавницата, чашката, е пресована за този край на балона. Долният край е пресован за това, което прилича нещо като гъба. Нали? И това цялото е кухо. Сега ще го видим през това. Цялото... Цялото нещо... Вътре е кухо, т.е. цялата пластмаса е пълна с въздух, заедно и балона. Когато се свива възглавницата в това положение, нали, целият носещ обем въздух е заключен в гумения балон, който не е особено голям, и пластмасата, пластмасовата гъба. Така, разликата обаче с китайската е следната. Това нещо, към което е прасована, е плътно. Ето едно оригинално. Или нека бъдем по-наясно. Гъбата, тази се разглобява от две части. Едното е долната част, към която се пресова гумата. Ето тук се стиска с пръстен. Така, от тук минава въздуха. И това нещо е капак. Цялото това нещо е пълно с въздух. Така, при китайската не е така. При китайската е плътно. Тоест, на външен вид изглеждат еднакви. Де факто обаче тук нямаме работен обем въздух. Работният обем въздух, носещия обем въздух е само единствено заключен в гумения балон. Само във възглавницата. Откъде идва проблема обаче на цялата тая работа? И защо е толкова важно на пръв поглед едно такова затапване? В може би 9-ти клас, не си спомням вече, по термодинамика се учи за свиване на флуидите, изотермен процес, изохорен, изобарен, адиабатен и така нататък. И там какво се обяснява? Когато имаме определен обем въздух, който рязко се свие, ако например тук имаме 1 литър въздух, образно говорим, или 10 литра въздух, и тя 10 литра въздух като обем ги сгъстим, свием ги, защото се е събрала възглавницата, ги свием на 7 литра, то със сигурност вътре налягането се повишава, защото ние сме намалили обема с 30%. Ако обаче общият обем въздух, както при китайците, не е 10 литра, а е 5 литра, защото го няма, тук няма въздух, а въздух е само в гумения балон, тогава същото, при същото свиване на възглавницата, процентно намаляваме обема въздух примерно на половина.
Тоест с 50% намаляваме въздуха, заради което вътре налягането се вдига много повече. Тоест при работа на тази възглавница, понеже общия работен обем въздух е много по-малък, общия носещ обем въздух е много по-малък, свиването, работното свиване, причинява много по-големи пулсации на налягането вътре в възглавницата, следствие от събирането, отколкото при оригинална възглавница. Това нещо води до много бързо износване на гумата, а и до гърмеж, до пукане. Защото при по-голяма дупка, свивайки малки обем въздух, много пиково се вдига налягането на този малък обем въздух и изпуска пръстена. Тоест, това нещо при оригиналната възглавница играе ролята на компенсатор. Това нещо, тая цялата гъба е създадена, за да общия обем въздух на възглавницата, на гумения балон, цялата възглавница, да е достатъчно голям, че когато се свива в работно положение възглавницата, да имаме достатъчно голям обем въздух, така че при свиването процентно да не променяме до толкова много обема, че налягането във възглавницата да се променя опасно много. Почнах малко да увъртам, но на почти всички оригинални възглавници е така. Ето една задна от, мисля, че е от Файтон, която също е интересно направена. При Volkswagen Файтон, задна въздушна възглавница, тук е, разбира се, задно с амортисьор, не е както при А6-цата, хода на възглавницата е малък. Тоест, не, хода не е малък, самата възглавница е малка като общ обем. За да не се получи това, което говорихме, при тях има компенсатор. Тоест, този съд е свързан с възглавницата, за да когато има промяна в обема на възглавницата, да има достатъчно голям обем въздух, че налягането да не се повишава пиково и да имаме достатъчно добър комфорт. Тоест, този компенсатор тук играе ролята на въпросната тенджера, гъба или не знам как я наричат при възглавницата на шестицата. И още нещо, когато работи такава възглавница, китайска, с много малък обем въздух, всяко едно сгъване на възглавницата, повишавайки нейното налягане вътре, изключително много влошава. Така, както вече казахме, има разлика между двете възглавници. Това нещо предполагаме направено умишлено, за да по-лесно да гърми възглавницата, нямам идея. Но разлика между китайска въздушна възглавница задна и оригинална ремонтирана, разликата е много голяма. И в комфорт, и в начин на работа, и в качеството ѝ. Така че, когато имате проблем с такава на пръв поглед проста, евтина, смешна възглавница, е хубаво да си спомните за този клип, че чак толкова безобидни и прости не са нещата. Ако, разбира се, желаете и търсите качество и комфорт в своят автомобил. Бъдете здрави и всичко добро!